така, спирка Радомир, това се уроди за мен. Кисо. Мангал като куче. О, кофата, браво. Така, мангали като кучета, даже с телефони. Да, сега в момента сме на адския стадион. Адски стадион! Искам да открия събирането в град Радомир. Специални благодарности на кмета и кметиста от град Радомир за това, че дойдоха да ни уважат. Специални благодарности също така и за Дейс Фонос, организатор на това събиране. Ето момчетата тук са се събрали и момичетата, много хора. Всичките са на инжекции, както виждате, набиране с човешка тежест. Това е за. Браво, бе! Дай! Той не го усеща. А, така! Той така до утре може да се навия. Пета камера. Да, браво бе! Планч! Да, тук са. Забавен каданс. Джанката бе! Никва джанка! Това е се! Чето изпилна болите от спринта. Браво бе! Това е много добре. Сука е. Това ще докарват, може да има някакви анаболчета вътре. Но това е, това е Кристиан Господинов. Полунабиране на една ръка. Много здрав. Маски дребнав. Ама се качи. Няма, набира бе, лекичко обаче. Що толкова ще устил бе, брат? Я един фул планч. Какво е? Получи ти се, брат. Дай, брат. Това са набирания в предна везна, бе. Я чакай малко. Браво, бе. Петър Канев. Браво, бе. Кръченцето е много важно. Много здрав. Прекалено. Малко е сланчето. Урод. Нормално е, то доста да върна сняг. Слънце бе, свети ли, момчета? Време е да избушуваме. Покажи на какво си способен. Превърти това движение. Так. Найс! Айде, какво става тука? Браво, бе! И набира. Звезда.com. Звездски студ, бе, брат! Студено е като куче, брат! Слънце.com. Браво, бе! Браво! Много здрав! Момчето си знае работа! Слънце жаба! Предно въртение на слънце жаба! Браво, бе! Аре, се качи някой ти е в сила, Пичев! Аре! О, какъв анабол! Това е най-анаболен човек, който ми бил в живота си! Чакай малко, бе! Това е набиране на ръка, бе! Според мен е доста анаболно това, момче! Това е изверк! Набиране на лява ръка и след това надясна. Няма стоп. Спирката е излишна в това момче. Браво, бе. Кем благодарим за това, че кмета. Що по толкова добър начин го прави. Много здрав. Изрод. Забавено силово. С гънати кръченца. И много повторения. Ножица в силово, т.е. ножица в слънце. Слънце в дъгова стойка. И вода по ръцете. Така. Петър Канев,
както знаете, това момче е доста здраво и много обича да показва това, което обикновено не може, но какво правиш? Така, грипа е добре, засилката също е много добра. Оп, браво, заедно въртеш. Браво! Доста долен. Да. Така. Браво, бе! Откърти гимнастическия лос, момче! Това силовото ли? Това не знам дали е силовото, обаче... На те се хватки прави това, момче. Браво, бе! Браво, бе! Момчета! Възхищавам се на вашите умения. Много здрави. Това е обектива, бе, тази съм мисля. Браво. Анабол.com. Да. Браво, бе. Анабол. Това момчета Перник ли е от, или от Радо? Перник. Браво, бе. Момчетата от Перник идват чак в Радомир. Вече е много далече. Обаче все пак. Боже ми. Без дехи за допълнително. Защо? Гол! Кажи му, че е без дехи за допълнително. Значи аз умирам от студ, обаче това момче е меко казано на анаболче. И сега бавно силово на тесен хват. Това не, вижда, не се вижда всеки упражнение от подобна класа. Браво, бе! Аплодисменти! Много здрав! Браво! Айде! Влакът. Радомир София. Петър Канев. Китайско столче. Китайско столче. Да покажа времето. 2 минути и 11 секунди.